последни 5. От тук надолу и нагоре, като опъваме нагоре, хубаво задържаме малко движението, за да усетим разпъването. Долу опитваме да опрем в ключицата. Добре, вляво, към лявото ухо, като раменете са хубаво надолу, не си така дигаме, схващаме раменете. Раменете са хубаво надолу, задържаме към лявата част. 3, 4, 5. Пускаме, свинаме надясно. Добре. От тук дигаме едната ръка, опъваме в лаките свиваме, опъваме назад, с другата си помагаме и задържаме. 1, 2, 3, 4, 5. Отпускаме. Същата тази ръка минава отпред, с другата подхващаме и отново издърпваме, задържаме. 1, 2, 3, 4, 5. Пускаме другата ръка. Отпускаме. 2, 3, 4, 5. Добре. От тук стараем се, докато да е хубаво на пода, да не се повдигаме една от едната или другата страна. Дишаме, издишаме и завъртаме в едната посока. Няма значение къде ще започнете. Много бавничко и много полека усукваме, за да няма проблем. Ръката ни стои на коляното, другата ръка стои назад и погледа отива назад с нея. Дишаме един път и още един път. Отпускаме, връщаме, повтаряме наобратно, дишаме, издишаме и дишаме два пъти. Добре, отпускаме по гръб и хубаво изтегляме тялото от краката и от ръцете. Хубаво да усетим разтягането в кръста, плешката. От тук свиваме единия крак. Ако сме свили десния крак, лявата ръка отива с него хваща. Дишаме, издишаме, при издишането изместваме на обратната посока. Другата ръка стои в страни. Поглед към нея и задържаме. Бавни дълбоки вдишвания. Още веднъж. Отпускаме. Ставяме с другия крак и другата ръка. Лява ръка в страни. Ляв крак дигаме. Дясна ръка с него на коляно. Отпускаме и дишаме. Още две дишвания. Отпускаме. Завъртаме по гръб. Т.е. извинявам се по корем. И ще направим същото наобратно. Какво означава? Разпъваме двете ръце страни. С поглед надясно изваждаме десен крак. Страни отива и се опитва да хване лявата китка. Дясната ръка, ако ви е комфортно, нека да остане тук. Ако не, можем да я завъртим също, за да разтегнем тази част тук. Пускаме първо ръката, после крака.
повтаряме. Дишаме, изваждаме крака, завъртаме, отсукваме. И отпускаме. От тук набираме на лакти, като за лицева опора, изправяме се, очегледащо нагоре. Ако може да надигнете бедрата от постелката, чудесно, ако не, останете там, където се чувствате по-добре. Погледа нагоре, врата е изпънат. Дишаме и отпускаме в детска поза. Ръцете са хубаво напред, изпълваме. Опитваме се да хванем колкото можем по-напред от постелката. Подвижваме се много лекичко с пръстите напред. Изтегляме, издърпваме. И отпускаме. От тук поза маса и ще направим котката и кравата. Това означава, ще извием, ще усучим гърба и ще се върнем в неутрална позиция с дишане. Там не съм ще бъда да се завъртя. Така, в дишването сме още в неутрална позиция, дишваме. Издишането е когато свиваме горе гърба в мускула. Още две. Последно. Задържаме. Както ще ви помоля сега да се опитаме да направим, са леки въртеливи движения, които тръгват отново от кръста, от корема и се движат по същия начин. Идеята ни каква е? Малко да се раздвижим тук в рамени и около таза. Тук ако можете и ако ви е удобно, ако го чувствате, също може да се въртите. Има пълен кръг движение от ляво на дясно. Хубаво, хубаво. И сменяме посоката на обратно. Последно. Чудесно. Добре. От тук снимайте малко назад на постелката. От същата поза пускаме ръцете напред и се опитваме гърдите да отидат към постелката. Главата гледа надолу. Изтягнем се усещате в областта на раменете. Задържаме, дишаме малко по-дълбоко. От същата позиция в лактите свиваме и ръцете минават зад врата. Още малко да задълбочим. Четири, 3, 2, 1 и отпускаме. Отново в детска поза. Почивате на 10 секунди. И се връщаме последно от тази поза, с която ръка, нека да е с дясната, с която и аз почвам. Погледа нагоре към нея, тя минава отдолу под лявата. На рамото сме и дясната ръка, лявата ръка минава или между бедрата, или просто пускате назад, за да спънем отново
и рамото. Задържаме. Отпускаме, връщаме първо лявата ръка, опираме с нея и отново погледа нагоре, отпускаме. Ставяме лявата ръка нагоре погледа, надясно минава, опираме на рамото, ръката минава или между бедрото и таза, или просто назад. Добре, отпускаме дясната ръка на земя първо. Дишаме. Пускаме назад подута. По този начин. Изправени сме, дишаме. Издишаме, минаваме леко напред, то не се свиваме от кръста, все още минаваме просто леко бавно напред. Още веднъж дишаме и още веднъж се опитваме да минем малко напред. Добре. Отпускаме гърба отново нагоре. Десен крак, ляв крак, дишаме, издишаме и отпускаме нагоре. Главата минава между раменете, бъдичката сочи към ключицата, поемаме си дълбоко въздух и издишаме, не задържаме въздуха. Отпускаме, гледаме с другия крак. Дишаме и издишаме. И отпускаме. Добре, от тук се опитаме да направим полза рамо, връщането назад. Лягаме се кръпче. Пускаме краката и с много лека засилка обръщаме наобратно. Ако сте по-напреднали, може да пуснете коленете до раменете, ако не, това е окей, напълно изгнес. Задържаме 1-2 секунди. Наобратно връщаме много бавно, много плавно, паричен по паричен. 3, 2, 1. С контрол. Ще те помагат. Чудесно. Прегърнете коленете и нека малко в ляво и в дясно да ги пораздвижим. Това е малко като масаж за кръста. Добре. Сега да разтворим малко коленете и просто да ги позадържим така. В въздуха на същата височина почти. Дишаме и издишаме. Добре. От тук кръстосваме. Десен крак минава над ляво коляно. С двете ръце хващаме или тук отдолу под лявата подбедрица, или ако можем, още над лявото коляно. Придърпваме към себе си и върсайно се усещаме в подбедрица на десния крак. Отпускаме, сменяме крака. Ляв крак върху десен.
последно ставаме така на постелката, двата ни крака са в двата края на постелката. Пружинираме с леки движения към единия. И разтягаме по усещане по цялото вътрешно продължение на крака. И към другия. Добре. Прибираме десния крак. И отново протягаме наляво. Тук вече ще падне малко по-навътре след самата позиция. Опитваме се главата сочи към коляното. И задържаме. 5, 4, 3, 2, 1. Пускаме, връщаме десен и прибираме ляв. Първо малко пружинираме. Отпускаме главата към коляно и задържаме. Добре. Последно това, което ми се иска да направим преди да продължим, са няколко така подходящи усуквания за детокс. Защо са подходящи, когато правим и детокс на тялото и с физически упражнения също? Защото когато направим упражнението, движението на усукване, кръвта застоява на едно място на няколко секунди, докато държим, и когато отпуснем, влизат нов приток на кислород и на кръв, които обновяват малко полека клетките. Така че според мен е много полезно в автоматичната ни седмица на детокс сега в началото да започнем така. Добре, от тук отново краката са ми в страни. Извинявам се, в страни 15, просто така са кръстосани. Отново с издишване, издишване ще направим така. Тук вече се постараем малко повече да завъртим, да обсучим. Дясна ръка, наляво коляно и дълбоки дишания 3 броя. Сменяме посоката. Добре. Ето това не е позицията, с който как се отново няма да има значение как почваме. Ръцете са ни отгоре, събрани в дланите и когато пускаме и усукваме тялото в посоката, в която е сгънатия светия крак. Събираме обратно горе, глеждаме напред. Пускаме, глеждаме в ляво. Събираме краката отново, ръцете отново горе. Оглеждаме. Нека да направим на другата посока. Същото движение, само че в дясно. Дишането е долу. Дишваме нагоре. Издишаме. Поемете въздух, пуснете двата лакътя в страни, на десния крак от страни, съберете ги в длани и нека да задържим позицията и издишаме 3 пъти. Следно. Добре, нека да снимем краката. Ръцете отново са горе. Първо почваме с пускането надясно, на по-лесната посока. И с другата
Пускаме лактите в страни и задържаме. 5, 4, 3, 2, 1. Чудесно. Тук продължаваме с коремния вакуум. Някой време да му се обясни как се прави коремния вакуум, да започне с това или всички вече сте наясно. Обяснете. Обяснявам. Добре. Само на началото така една бележка. Не е подходящо, когато сте неразположена, бременна или след скорошна коремна операция интервенция. Така. Идеята каква е на коремния вакуум? Много често двете най-предпочитани позиции са или тази, или тази. За мен лично винаги тази е била по-удобна. От тук разпаляте малко в страни коленете, поемате дълбоко въздух и издишате максимално въздуха през диафрагмата също. Включително оставате какъвто и да става въздух, изкарвате. След което просто задържате и хутвате корема навътре, бутвате. Ако го правите правилно, би следвало да усетите нещо като тапичка тук в гърлото, да е малко по-трудно да си поемете отново въздух. Това е така знак за добро качество, да го наречем. Задържате няколко секунди, 4-5, колкото успеете. В началото стават все повече с времето. Не знам колко ме видите обаче точно. Добре. Хайде да опитаме сега с едно. Поемаме въздух. Издишаме хубаво, избутваме и от диафрагмата нагоре. Поемаме и отпускаме. Същия кръг продължава. Още ключки. Чудесно. Продължаваме с масажа. Ще ви дам една минутка да отидете да си измиете ръцете, да нагласите маслата и ви чакам. Hi guys, welcome. Добре. Защото да не ми се пречка, вържете си някак. Аз имам две масла. За едното използвам кокосово, а за лицето си използвам шипково. Въпрос на избор в случая. Разтопляте малко маслото между дланите и започваме първо от тук, тази страна, ключицата и където е ямката на ламото. На ключицата натискаме хубаво навътре.
изтегляме. Другата посока. Хубаво се стараем пръстите така да натиснат да влязат между тъканта, за да развижат малко повече лимфата. Мъжем малко зад врата, с няколко прищипвания, престисквания, така да минем. Отново с намазнена ръка, не да дърпаме просто кожата. Да отпуснем леко и тези мускули зад врата над рамото. Трапец, ако някой ходи в залата, със сигурност така ви е по-познат. Добре, и да преминем към лицето. Свиваме показалците в кукички. И така. И започваме от тук. С издърпващи движения назад към ухото. Отново само с показалец, натискаме леко от брадичката и отиваме в страни към ухото и пускаме надолу. При почти всяко движение от лицето, което издърпваме, хубаво е да пуснем от тук надолу през ухото, защото по този път минава лимфата и раздвижваме вече от лицето надолу и сбутваме я. Добре, местим се към носа и тук какво правим? Задържаме с едната ръка в едната посока и издърпваме от носа към бузката, много към ухото. С това движение, ето тези бръките тук, се опитваме да ги раздвижим. На другата страна. Чудесно. Минаваме нагоре към челото. Така. Сега с пръсти по този начин, само по два, на хикс минаваме през веждите. Отново с показателите на кукичка минаваме, тръгваме от носа по веждата и надолу изтегляме. От носа по веждата и нагоре изтегляме. Чудесно. Два-три хубави така кръга, полукръга с
цяла длан. Чудесно. Добре. Може да се измием ръцете, да се облечем. Ако ви е малко по-хладно по време на дихателните упражнения, сега е момента да си вземете нещо врътно и ще ги пусна след една минутка.